Искам да благодаря на правителството за вчера взетото решение, което е да подпомогне община Стара Загора с 3,4 милиона, от които 400 хиляди за общинска транспортна мрежа и 3 милиона за изграждането на новия парк, т.е. до изграждането, защото знаете, че правителството ни отпусна допълнително освен тези 80 декара и останалите терени, върху които трябва да изградим улица Христо Ботев, продължението, плюс продължението на парк Артилерийски. Това решение го чакахме дълго. Наистина съм благодарен за него, защото със собствени сили щеше да ни бъде много трудно. Обмисляхме вече и такъв вариант, как да го изградим изцяло с собствени средства, но за бюджета на общината щеше много да натежи, ако това го бяхме направили, и щеше да отреже от инвестиционната ни програма за следващата година един сериозен така размер от сумата, която имахме. А с тези пари, които правителството отпуска, ще можем спокойно да реализираме намеренията, които сме започнали. За това така благодарение на премиера и на Цветан Цветанов като ръководител на парламентарната група, който също се застъпи, знаете, и в Стара Загора като беше, за това да бъдат отпуснати тези средства. Защото те не са за кмета, за общината, те са за всички старозагорци. А хората в Стара Загора го заслужават, тъй като Стара Загора има сериозен принос и към националния бюджет, знаете, като бизнес, като фирми, като заетост. Стара Загора дава една сериозна сума в приходите в националния бюджет. Затова благодаря, че част от тези приходи се връщат под формата на субсидия към общината, за да може да направим този парк за всички хора. Решихме да представим днес и проекта, защото междувременно настъпиха някои изменения във връзка с едно наше обещание да изградим нов скейт парк за младите хора в Стара Загора. Ние се срещнахме с проектанти, които бяха препоръчани и от скейт общността в Стара Загора. Започнахме работа с тези проектанти. Вече мисля, че има напредък. Госпожа Грозева ще ви запознае. В новия парк ще бъде изграден и скейт парк, който да може да ползват младите хора, които са запалени по този вид забавление и спорт. От онова място, което имаха преди, където имаше постоянни оплаквания за шум, за събирания по късните така часове на денонощието. И разбира се, имаше и проблеми с това, че самия парк не беше изпълнен по никакви стандарти. Там всеки ден, ако се нарани някое дете, общината щеше да бъде виновна. Сега вече ще имаме едно ново съоръжение, което да бъде по всички стандарти и което ще могат да ползват когато искат и колкото поискат децата. И още веднъж ви благодаря за това, че и вие помогнахте много в тази наша кауза да спечелим този проект за града ни, защото когато са идвали представители на държавната власт, вие, медиите, нееднократно сте ги питали кога ще бъдат отпуснати средства за изграждането на този парк, и благодарение и на вас това се случва заради натиска, предложенията, които даваме, и виждайки, че това наистина е приоритетно, властта взе това решение вчера, за което сме благодарни.